В момента хората, живеещи в квартал 4 в Черноочене, се налага да пресичат изключително натоварения международен път за Маказа, за да стигнат до общинския център, тъй като няма друг начин за достъп. Това създава опасност от инциденти. През годините там са ставали катастрофи, понякога трябва да изчакаш 5 минути, за да пресечеш главния път. Общината има готов проект за изграждане на пасарел над пътното платно. Пасарела ще е за пешеходци, като от централната част ще има асансьор и ще се преминава към тая ново изграден квартал. Замисъл е да осигурим безопасно преминаване на хора от този масив към централната част. Има възможност и за разширение на пътното платно, в което да бъде обособена лента с възможност за завиване към общинския център. На влизане в Черноочене не можеш да завиеш наляво. Забранено е. Сега в момента проектът е готов. Даден е за съгласуване в АПИ, за да може да има лента за престрояване, да може да се завива. Средствата за изграждането на пасарела са на стойност малко над 600 хиляди лева. Голяма част от тях ще бъдат осигурени от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Срокът за изпълнение на проекта е до края на тази година.